Здравейте в петъчния ден. Предното видео завършихме с това, че постигнахме успех. Имахме 3 ембриончета наши, които се развиха чудесно и бяха замразени. И така стигнахме до следващия етап, а именно да намерим сурогатна майка в България. Сурогатното майчинство в България е недобре уредено законово. И ни беше подшушнато, когато човек иска да намери такава информация, я намира, че ако намерим жена, която е съгласна да направи това за нас, биха могли да се случат нещата, ще заведем, ще бъдат поставени ембрионите, дай Боже, живи здрави всички ще стигнем до раждането, където тая жена ще подпише веднага, че се отказва от това дете, че го изоставя. Ние го взимаме при направените изследвания, разбира се, това дете ще си бъде биологично така или иначе наше, така че проблема едва ли не нула. И ние се вкопчихме в това като давник за сламка. Впрегнахме всички познати приятели да търсят такъв човек. Това продължи с месеци и всеки път, в който някой се обажда да каже ми не става, беше още едно умиране. Ми не става, още едно умиране. Ми не става. Толкова много пъти сме чули, че дори хора, които са изглеждали, че са съгласни, се отказват в последствие и това е напълно разбираемо. Търсихме. Накрая, за наша огромна радост, успяхме да намерим такъв човек. При това в не чак толкова отдалечен кръг от хора. И аз, развълнувана, разплакана, тичам към клиниката да кажа това, при което лекарката се обръща и ми казва, това е противозаконно и аз няма да извърша това, при което на мен ми пада чайнето, тъй като ние бяхме имали подобни разговори. И аз се почувствах много излъгана. Тя явно видя разочарованието в очите ми и започна да ми обяснява какви са етапите едно такова нещо да се случи. Освен това, което ви разказах, ние трябва да минем през един съд. Обаче, в който лекарят, който е извършил това, трябва там да се покаже и да каже какво се е случило. След това тази жена трябва да се покаже. Ама всъщност никой няма гаранция, че жената няма да поиска в крайна сметка да задържи това дете. Ние не можем да докажем по никой начин, тъй като тя на ни е роднина, че това е извършено законно. Реално ние вървим против закона. И когато аз седнах и осмислих тая информация, обадих се по телефона на мъжа ми, обясних му, че след тази еуфория, която сме имали, трябва да си седнем на допетата и всъщност да разберем, че нещата изобщо не изглеждат така добре, както ни се струват и че това в България няма да се случи. Нали сещате какво последва? Емоционален, семеен срив, в който ние бяхме тотално загубили надежда, че даже вече имайки ембрионите, т.е. ние вече се чувствахме по някакъв начин родители и това няма как да се случи. И това продължи някъде около 8 или 9 месеца. Време, в което ние се възстановявахме, време, в което ние започнахме да се изтъпваме на краката и да мислим дали не можем да проверяваме възможностите да изнесем този материал извън България. 3 ембриона. Това е генетичен материал. Пак ви припомням, говорим за преди 10 години. И тогава нещата изглеждаха коренно различно. Помогна ни това, че ние започнахме да разказваме на всички приятели през какво минаваме и къде се намираме. И колко трудно се справяме. Разбира се, това в определени моменти афектира нашите отношения. В определени моменти ни афектира нас като хора, отделни личности.
Всеки мина през своите адове и всеки един се върна при другия. И си казахме, че няма да се откажем. Ще намерим начин. И ако този не работи за нас, ще намерим друг, който работи. И така стигнахме до решението, че започваме да търсим други възможности и затваряме главата в България до толкова, доколкото нашите ембриони остават на съхранение в България. И намерихме начин, ще ви го разкажа в следващото видео. И там най-вероятно аз ще плача през цялото време, защото това, през което минахме като следваща глава в живота ни, много често сме го разказвали в последствие с сълзи в очите от смях. Много често сме го разказвали с сълзи в очите от ужас. Ще чуете. И се надявам това да обица на ухото за много, много, много семейства и да стигна доколкото може повече от вас, за да ви кажа какво не бива да правите. Оставам ви в едно прекрасно настроение да бъдете събота и неделя. Тук вали страхотен сняг. Ние след малко потегляме с шейна и количка. Шейната ще бъде празна на отиване. Количката ще си пълна и на отиване и на връщане. Отиваме да приберем дъщеря ни от градина. Вярвайте, обичайте се и страхотен уикенд ви желая. Бъдете здрави!